Ще имаме гост. Говорим за гащи. Дай да сменим темата, за да мога да влезе гост. Добре, ето сменяме. Нашия гост, който ходи с гащи, обикновено. Е един мадрец от Северозапада. Мадрец ли? Да. Откъде е? Той е събрал много мъдрост и сега ще ни я представи. Моля, посрещнете Дедо Скръц! Какво значи Дедо Скръц? Дедо Скръц значи човек, който некога кревото му е скърцал, канелата е скърцал, а сега скръца на некому дедовия, колко ведрът и скръца, тика кашия преди. Червя, да. И те така. Добре, и понеже, и така си се нарил срещу нас за връчанията, а ние сме убави хора. Не съм се нарил срещу никого, просто исках да кажа. Той аз съм там, къде бе, той да е племен. Знам комшия. Да. Да реча, ако мога, кажи. Аз за това съм и дошъл да. Добре, какво носиш? Значи, доживех преди пръднал кофата да се запозна с тебе. За мен е огромен кеф. Значи ние си ромасите като пръднеш, като едно балончик, мрък, а уния по-големите там, уния парламенто, суеци, като юстват, изпръскват цялата кофа. Та така, идва от името и на всички северозападняци, не само от врата, защото ние откъда тази криза, къде и така наречената демокрация от мене. Да. Ние така обово си живеем и си кръкнем от Северо-Запад, така че сме си приятели и да и от градовраца, и от името на Северо-Запад. Това е нещо много интересно. Кое е това? Ми нещо с панделка, специално за тебе, тук с една обава глава, леко. Не, бе, ние от Враца не сме такива и от Северо-Запад хора. Те това, те то. От тук да видим какво е. Абракадабра, Дедо Скръцабра. Оп! А сега да видим какво става. Маму, каква обава глава. Фани му главата. Има и ученца. И ученца. Вейка ме гледа като това дек души кокошките. Не бой се ми, ние не сме шашкане. Дедовец как ще си долни са. Гледай, рибок. Оп, паланка. Его. Е привичен на дедове, само твоето съзнание покрай тия ора са те увредил една. Какво направи? Пустиняци ора. И те сега го развие. Дайте помогна. Множество. А, така, фани го. Упалянка. Какво носите, бе, хора? И какво носиме? Носиме, а така рак да пипнеш главата ти не ще я. Те сега го видиш цело. Това от Емиле Христово, от Бистен с кратуни, да. Така. Това ти е специален подарък. Това е кратуна. Кратуна, да. Кратуна е така, ще го вържиш и го очекнеш и те така. От тук привича нещо друго, ама зависи кой как си го... Това е делфин. Би, да. Рибок. Делфин. Така и друго нос. Кво? Понеже ми каза, че момо фароса, че сме цапнете в устата и рекох да донеса. Какво най-важно? Четирите неща, вие знаете ли тук, като след толкова време по София, най-важните четири неща, според негово величество Врачанино. Кои са? Рикията Каманярка, те носа ви тук, влача, да ви преседне. Да ви преседне. Да ви преквекне. Рикията Каманярка да си инджирвия. Ей, смокини, да си заблажаш, като те е доста тия. Образе и омразе. Рикета Каманярка да си инжирия. Руйното вино да пеневе. Джорженчето женско да мъзгавия. А дедовето да чегарвия. Е така. И ти знаеш ли свето защо оцелял? Тук има ще гръмнати тия пушки. Ще е юстнат даже. Знаеш ли защо оцелял свето? Защо? Они габровците викат, че от и се е смял. Ама него вече съобръчани, но смета следното нещо. Той е оцелял, оти е ял, кракал и оти са мъндръсал. И оти шоуто на Славия гледал. Е, оно не може само да се ведеш като варена глава, оно си сака и мутик. Да.
Юс, работа си сега. Юс. Я ми кажи, понеже каза мадрец. Кога човек става мадрец? Мадрец, това съм широки дъгащи, мадрец като почне да мадрее, става голем мадрец. И аз станах мадрец. Но те така, мъдър. Те корено, те филози, ако има мадрец... И те, ти с кого занимаваш? Как? Раз на какъв съм си. Иначе имам раздвоение на личността. Веднъж съм специален педагог, деца с физически и умствени увреждане, ДГА пък моите, и мен мапът също вече, и те така. И през другото време съм дедо с кръц, един местен шашкани, северозападняк, който не иска... А къде живееш, във Враца? Във Враца, в градова базата Панега 4. Кво? Базата Панега 4. Кво е базата Панега 4? База за секви шашкани. Там се снимава секви филми, фолклорни неща. Къщичката ми е на 85-6 години. И те така. Добре, да си жив и здрав. Добре, мисли за подаръците. Тези книги, това са, понеже некога, лъжах невещите с какво и не, а сега като взех да не мога ги лъжа с това онова, взех с готвенията и това са мои рецепти. Обаче гарантирам, че всичките там над 100 рецепти, къде са взимали награди с тех, няма нито един умрел или осрал се. Така че може да ги ползвате. Не, най-интересната история, която я знаеш от Северозапада? Най-интересната история, те са много, обаче има един вид от един мой ученик, който е твой почитател и ми поръча да го кажа. Добре, кажи го. Така, любимия персонаж си му ти, малко повърченено, Румен Стоянов, Руми. Дъскалица от руски произход, която е у българско училище и пита за чоригата. Ама така, Едосва се нещо на своя. Кажете нещо гадно за он е Дългил и за шоуто му. Иванчо, аз. Он е Дългил, е бос по главата и ни свети в очите. Садис. Иванчо, що па я да съм садис? Да не е я да съм го скубал. Он си е така, понеже има много акъли и мозъка му избутва косата. Зате това. Зате така. Добре. Желая в твое присъствие, присъствието на господин Трифонов и на нас, да обявим господин Трифонов с твое разрешение наградата, която е телевизор за най-хубава история. Наградата получава Тихомир Луканов от Враца, който ни изпрати историята за вълшебното додуче, ако си я спомните. Коя нека Тихомир история? За червея кет. Където и с... Ще я разкажем другия път сега, на бист. Ще пуснем на бист в видео. Тя е, въпреки че е стара... Значи печели телевизор, този дет разказва за вълшебното додуче. Тихомир Луканов, който ни спрати плазма. За вълшебното додуче. Печели плазма, лед телевизор. Голяма, да. Нека да се свърже Тихомир с нас на Северозапад. Кльомбаславишоу.com. Уважаеми зрители, искам да ви кажа, че вие може да ги пращате както истории, така и видеа. Благодаря на дедо Скръц. Това беше вечерта на Северозапада!